Спас Благоустроновски. От къде си? От Брижани. От село Брижани. Кога си родил? 1947 година. Ние сме на връзта. Да. Отидох до дъщерята, дъщерята там учи. И оттам се върнава нагоре и се качуваме с... Да трава, бъде, да спроверя към овче купил. И почнаваме към обед. До овче купил. А той тако беше три спирки, бе. Почнаваме и кажува. Вика ти момче, откъде си? Я му кажувам оттам, там. Викам ви откъде сте? Обаче му заборих. Васил Михайлов. А. Васил Михайлов, ама... Добре, откъде? Откъде беше вънър, бе? Не знам, не помня, забравял съм, но... Не е Осифер, не е Фенес, да той... Да не е Сливен, не знам какво беше точно. И го дават от там от някакво село от Търдопите, с това малък Петко, що го вика. Малък Петко. Е, завалията вика, това вика от нашия край вика. И там, нали, просто събира наши четата за банкети, това едно път. Чека, чека, па никъде не отиде. Малък Петко не беше ли нашия човек, бе? Малък Петко, това е... Кой? Дичо. Не, не, малък, той е друг. Дичо Дичев беше малък Петко, къде в ръката. Не, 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 Дичо не е играл от такива големи роли. Абе в ръката беше, беше отдавания, бе. Малък Петко си е друг актьор. Той си е друг актьор, но Дичо не е. Може? Той е много голям актьор, Васил Михайлов.